Животът не свършва със смъртта. Искрено вярващи хора не се боят от смъртта. Смъртта е голяма проверка за всички. Тя събужда духа на човека, подтиква го да си постави въпроси за по-трайния смисъл на човешкото съществуване. Затова християните си задават въпроса как да живеят живота си, за да не го прекъсне смъртта наистина. Те единствени знаят истинския отговор, а то е: трябва да живеем така, че в края на дните си да можем мирно и спокойно да тръгнем по пътя към ония свят и живот и да можем с надежда да очакваме възкресението на тялото от мъртвите и неговото повторно съединяване с душата във вечен живот с Бога, с умрелия и възкръсналия Христос. Спасението на душата зависи много от духовното състояние на душата в последните моменти на живота. В каквото те заваря, така ще те съдя. Знаете, че за вечната съдба на починалия външните белези на погребението, като например гробницата, скъпите венци, почестите, музиката, опелото, извършено от висши църковни санове, хубавият некролог и други, нямат никакво значение. Всеки ще бъде съден според делата си. Защо се подава варено жито? Вареното жито символизира тялото на покойника. Евангелист Йоан записва следните Христови думи, които непосредствено свързват човешката съдба с съдбата на пшеничното зърно. Истина, истина ви казвам, ако житното зърно, попаднало в земята, не умре, остава си само, ако ли умре, принася много плод. Сравни Евангелие от Йоан 12 глава 24 стих. Това значи, че вареното жито е символ на смъртта и възкресението, символ на надеждата във вечния живот и безсмъртието на човека. Кой е най-важният момент за покойниците? Това е проскомидията. Проскомидията, която се служи на всяка света литургия, е най-важният помен, защото тогава се вади частица за упокоение и имената на починалите се поменават пред живия Бог. Така се споменават и на светото тайнство Евхаристия, тайната за спасението на света и им се прощават греховете. Пример за добро поменаване на починалите е оставила света правена Юлияния. В нейното житие четем, че след смъртта на Василий и Евдокия, тя раздала великодушно милостиня за упокой на техните души. Тя поръчала 40 заупокойни литургии и в продължение на 40 дни правила трапеза за монаси, свещеници, вдовици, сираци и сиромаси, изпращала милостиня в затворите. Има и духовна милостиня, раздаване на духовни книги за упокой на починалите. Как да се молим за новопредставилия се ближен? Нужно е да се четат молитвите. Упокой, Господи, душата на новопредставилия се раб, името, и му прости всички волни и неволни съгрешения. 12 пъти с 12 поклона сутрин след утринните молитви. Вечер също след вечерните молитви в продължение на 40 дни. Може също в тези 40 дни да се чете акати за упокоение на душата на новопредставилия се. Кое е най-важното поменаване на починалите? На проскомидията, защото частиците, които се изваждат за починалите, се потапят в кръвта Христова и греховете им се очистват от тази велика жертва. Колко често трябва да се посещават гробовете на близките, кога е най-добре и какво е богоугодно да се прави там? На гроба трябва да се ходи на годишнините от смъртта, ако това не пречи на посещението на богослужението в храма. Освен това, гробовете могат да се посещават и в други дни. На гроба може да се прочете 17-та катизма или правилото на свети Серафим Саровски. Какво е най-добре да се направи в деня на поменаване за нашите близки? Да се отиде на гробищата или да се отиде на света литургия? По-важно е да се отиде на светата литургия в храма, да се дадат имената, да се поменават на проскомидията и след службата да се отслужи помен за починалите, отколкото само да се отиде на гроба и там да се носи храна.
Кое е най-важното при поминаването на починалите – милостинята, панихидата или святата литургия? За покойника е добро всичко това, но най-важно е поминаването на проскомидията на святата литургия. Ако покойникът не е бил много вярващ или умрял невярващ, тогава за него са добри милостинята и молитвата. Ако някой сам е посегнал на живота си, то за такива покойници скръпта ни е основателна. Но и в тези случаи трябва да направим всичко, каквото зависи от нас, за да облегчим съдбата им. С вярата, че за Бога няма нищо невъзможно. Макар църквата да не поменава такива на божествената литургия, християните могат да се молят за тях при частните си домашни молитви, но съобразно наставленията на опитни и в духовния живот хора. Ето една примерна молитва, завещана ни от оптинския старец Леонид. Помилуй, Господи, ако е възможно душата на Твоя раб, името, който отиде във вечния живот в отстъпление от светата Твоя православна църква. Твоите съдби са неизследими. Не ми поставяй в грях тази моя молитва, но да бъде светата Ти воля. Амин. Акатист на Господ Исус Христос започинал. Избрани ходатаю и първосвещениче, положил душата си за грешния свят, дал ни власт да бъдем чеда Божии и да обитаваме в незалязващия ден на Твоето царство. Дай прошка и вечна радост на починалия, за когото с молбата зовем. Исус е съдя всемилостиви, сподоби своя раб с рая на сладостта. Ангели, свети пазителю, даден от Господа, елай се помоли за твоя раб, когато си съпробождал по всички пътища на живота, пазил си и наставлявал и възови с нас към всещедрия Спасител. Исусе, заличи списъка с греховете на твоя раб, името. Исусе, излекувай душевните му язви. Исусе, да няма на земята горчиви спомени за него. Исусе, помилуй огорчилите го и обидените от него. Исусе, покрий неговите несъвършенства с светлоносната риза на твоето изкупление. Исусе, развесели го с твоето милосърдие. Исусе, неизречни, велики и чуни, яви му се сам. Исусе, съдя всемилостиви, сподоби твоя раб с рая на сладостта. Като безутешна гълъбица се носи душата над земната долина, съзерцавайки от висотата на божествения разум греховете и съблазните на изминалия път, скърбейки горчиво за всеки невъзвратим ден, отминал без полза. Но помилуй твоя раб, владико, нека влезе в твоя покой, зовейки Алилуя. Ако ти си страдал за целия свят, ако ти си проливал сълзи и кървава пот за живите и мъртвите, то кой ще ни възпре от молитви за починалия? Подражавайки на теб, слезлия даже до ада, се молим за спасението на твоя раб. Исусе, подателю на живота, озари го с твоята светлина. Исусе, нека той да бъде едно с теб и с Отца. Исусе, призоваващ всички в Твоето лозе, не забравяй да го озариш с Твоята светлина. Исусе, щедри подателю на вечни награди, покажи го светъл в Твоя чертог. Исусе, върни на душата му благодатните сили на първосъздадената чистота. Исусе, нека да се умножат добрите дела в Негово име. Исусе, съгрей осиротелите с Твоята тайнствена отрада. Исусе, съдия всемилостиви, сподоби Твоя раб с рая на сладостта. Свързан с връзките на плътта, Твоят раб е падал греховно, но Неговият дух чезнеше по Твоята вечна правда и святост. А сега, когато плътската немощ е скована от гробното тление, нека душата му се възнесе по-високо от слънцето към теб, все светия.
и да запее песен на избавлението. Алилуя! Твоят върховен апостол при огъня в хладната нощ три пъти се отрече от тебе и ти го спаси. Едничък познаваш немощта на човешкото естество, прости на твоя раб многообразните отпадания от твоята воля. Иисусе, всели го там, където няма заблуди. Иисусе, избави го от тежките тързания на съвестта. Иисусе, да изчезне навеки споменът за греховете му. Иисусе, не си спомня и съблазните от младостта му. Иисусе, очисти го от тайните му беззакония. Иисусе, осени го с тихата светлина на спасението. Иисусе, съдия всемилостиви, сподоби своя раб с рая на сладостта. Житейските бури са отминали, земните страдания са завършени, безсилни са враговете в своята злоба, но силна е любовта, избавяща от вечния мрак и спасяваща всички, за които ти се възнася дразновена песен. Алилуя! Ти си безкрайно милостив към нас, ти си единственият избавител и какво можем да добавим към подвига на твоята спасяваща любов. Но Симон Киринеец ти помагаше да носиш кръста на теб всесилния. Така и сега на твоята благост е угодно спасението на близките да се извършва с нашето участие. Иисусе, ти си заповядал да носим тегутите си един другиму. Иисусе, ти си положил съюза на любовта между мъртвите и живите. Иисусе, нека да послужат подвизите на любящите за спасение на твоя раб. Иисусе, чуй сърдечния му вопъл, възнесен от нашите устни. Иисусе, приеми в нашите сълзи неговото покаяние. Иисусе, съдия всемилостиви, сподоби твоя раб с рая на сладостта. Боже, да бъде приета от тебе неговата предсмъртна въздишка на съкрушение, като молбата на благоразумния разбойник. Той угасна на житейския кръст. Дай му да наследи твоите обетования, както на разбойника си дал с думите: «Истина ти казвам, днес ще бъдеш с мен в рая, където сонмовете на разкаялите се грешници радостно пеят. Алилуя!» Разпънат за нас, измъчен за нас, простри ръка от твоя кръст, изкапки от пролятата си кръв, умий съвършенно неговите прегрешения. Из благообразната твоя голота съгрей оголената, осиротяла душа. Иисусе, ти си познавал живота му преди да се роди и си го възлюбил. Иисусе, ти си го видял отдалече от висотата на твоя кръст. Иисусе, ти отдалече си простирал към него изранените твои обятия. Иисусе, ти си призовавал да му бъде простено на кървавата Голгота. Иисусе, ти кротко си умирал за него в тежки мъки. Иисусе, претърпял полагане в гроба, освети неговия гробен покой. Иисусе, възкръснал, възнеси към Отца неговата изранена от света и спасена от теб душа. Иисусе, съдия всемилостиви, сподоби твоя раб с рая на сладостта. Той е заспал вечен сън в гроба, но душата не дреме. Очаква тебе, Господи, жадува тебе, вечния жених, да се изпълнят над починалия твоите слова, който яде моята плът и пие моята кръв, има вечен живот. Дай му да яде от съкровенната манна и да пее пред твоя престол. Алилуя! Смъртта го раздели с всички близки,
Душата стои далече, познатите се съкрушават и само ти едничък си останал близък. Разрушиха се преградите на плътта и ти и се откриваш с непристъпното величие на Божеството в очакване на отговор. Исусе, любов превишаваща всяко разбиране, помилуй Твоя раб. Исусе, отдалечавайки се от Теб, Той тежко е страдал. Исусе, прости неверността на сърцето му. Исусе, излъганите надежди са раждали скръб по Тебе. Исусе, спомни си часовете, когато душата му е трептяла от възторг по Теб. Исусе, дай на починалия неземна радост и покой. Исусе, едничък верни, неизменни, приеми го. Исусе, съдия всемилостиви, сподоби Твоя раб с рая на сладостта. Вярваме, че нашата раздяла няма да бъде дълга. Ние те погребваме като зърно на нивата, за да израснеш в друга страна, да погинат в гроба плевелите на твоите грехове, а добрите ти дела да просияят там, където семената на доброто принасят нетленни плодове, където душите на светиите пеят алилуя. Когато забравата стане дял на починалия, когато неговият образ избледнее в сърцата и времето заличи гроба и ревността по молитва за него, тогава ти не го оставяй. Дай отрада на самотната душа. Исусе, твоята любов не охладнява. Исусе, твоето благоволение не свършва. Исусе, с нестихващите молби на църквата да се умият греховете му чрез принасене на безкръвната жертва. Исусе, по застъпничеството на всички светии, дай му благодат да се моли за живите. Исусе, в дните на нашите изпитания, приеми неговото ходатайство за нас. Исусе, съдия всемилостиви, сподоби Твоя раб с рая на сладостта. Да се молим със сълзи, когато споменът за покойния е мъчително пресен. Да поменаваме неговото име денем и нощем. Да раздаваме милостиня, да храним гладните, зовейки от дълбините на душата, алилуя. Тайно зрителят Йоан Богослов съзерцаваше у престола на Агнеца Божий голямо множество хора, облечени в бели ризи. Това са тези, които идват от голямата скръб. Те радостно служат на Бога ден и нощ и Бог обитава с тях. И мъка няма да се докосне до сърцата им. Исусе, присъедини към тях и Твоя раб. Исусе, Той много е страдал и скърбял. Исусе, Ти знаеш всички Негови горчиви часове и тягостни минути. Исусе, на земята Той е имал скърби и печал. Дай му отрада на небето. Исусе, услади го от извора на живата вода. Исусе, изтри всяка сълза от очите му. Исусе, всели го, където не опалва, но оживотворява слънцето на Твоята правда. Исусе, съдия всемилостиви, сподоби Твоя раб с рая на сладостта. Привършено е земното странстване, какъв благодатен преход в мира на духа. Какво съзърцание на нови, неведоми за земния свят неща и неземни красоти. Душата се завръща в своето отечество, където светло слънце, правдата Божия, просвещава пеещите, алилуя. Ако от блясъкът и следата от теб полага сияние върху лицето на смъртните, то какъв ли си сам ти, ако делата на твоите ръце са така прекрасни и земята
отразяваща само Твоята сянка, е пълна с неизразимо величие, то какъв ли ще е Твоят невидим лик? Откри славата си на починалия Твой раб. Исусе, изостри неговия слух за възприятие на Твоето божество. Исусе, да бъде преизпълнена радостта му. Исусе, подкрепи го с надежда за среща в обителите на ближните. Исусе, дай ни да почувстваме благодатната сила на заупокойната молитва. Исусе, съдия всемилостиви, сподоби Твоя раб с рая на сладостта. Отче наш, приеми починалия в Твоето царство, където няма грях и зло, където е нерушима святата воля, където в сонма на най-чистите души и непорочни ангели свети Твоето благодатно име и благоухае хвала, алилуя. В този ден ангелите ще поставят Твоя престол, съдниче, и Ти ще възсияеш в славата на Твоя Отец, носейки въздаяние на всеки човек. Погледни милостиво тогава на смирения Твой раб и му кажи: застани отдясно на мен. Исусе, като Бог Ти имаш власт да прощаваш греховете. Исусе, прости съгрешенията му, забравени или премълчани от срам. Исусе, прости беззаконията по немощ или неведение. Исусе, избави го от неосветените дълбини на адското отчаяние. Исусе, да бъде наследник на Твоите животворящи обетования. Исусе, присъедини го към благословените на Твоя Отец. Исусе, дай му нескончаемо блаженство навеки. Исусе, съдия всемилостиви, сподоби Твоя раб с рая на сладостта. Владико всеблаги, да се отворят за починалия слънцевидните райски врати, да го посрещнат с ликуване съборите на праведните и светиите, сонмовете на близките и на обичащите го, да се възрадват за него Твоите светоносни ангели, да види и вечно блаженната Твоя майка там, където победно звучи алилуя. По Твоето дихание оживяват цветята, възкръсва природата, пробуждат се сонмовете на Твоите най-малки създания. Твоят взор е по-светъл от пролетните небеса. Твоята любов, Иисусе, е по-топла от слънчевите лъчи. Ти си възкресил от земния прах тленната плът на човека за вечната пролет на нетленния живот. Затова озари и Твоя раб със светлината на Твоите милости. Иисусе, в Твоята десница е благоволението и животът. Иисусе, в Твоя зор е светлината и любовта. Иисусе, избави починалия от вечна духовна смърт. Иисусе, Той е заспал с надежда, подобно на реката през студена зима. Иисусе, пробуди го, когато оголените колони се облекат с цветовете на вечността. Иисусе, да не омрачи нищо земно неговия последен сън. Иисусе, неизменно щастие и цел на нашия живот. Иисусе, съдия всемилостиви, сподоби Твоя раб с рая на сладостта. Христе, Ти си Царството Небесно, Ти си земята на кротките, Ти си обител на многото. Ти си питие съвършено ново, Ти си одеяние и венец на преподобните. Ти си ложе на упокоение за светиите. Ти, пресладки Исусе, на Тебе подобава хвала,
Алилуя! Под образа на тихи градини, с неземна красота и светли като слънце обители, и във великолепието на небесните песнопения Ти си ни открил блаженството на обичащите Те. Исусе, нека Твоят раб влезе в радостта Ти. Исусе, обличи го в сиянието на славата на Отца. Исусе, просвети го с озарение на Светия Дух. Исусе, нека възхожда от слава в слава. Исусе, нека Те види лице в лице. Исусе, съдия всемилостиви, сподоби Твоя раб с рая на сладостта. О, безсмъртни жениче, идваш с ангели от небесата в полунощния час на греха и неверието, за да съдиш целия свят. Отвори дверите на Твоя славен чертог, на Твоя раб, за да Ти пее с безчислените сонмове на светиите навеки. Алилуя! О, безсмъртни жениче, идваш с ангели от небесата в полунощния час на греха и неверието, за да съдиш целия свят. Отвори дверите на Твоя славен чертог, на Твоя раб, за да Ти пее с безчислените сонмове на светиите навеки. Алилуя! О, безсмъртни жениче, идваш с ангели от небесата в полунощния час на греха и неверието, за да съдиш целия свят. Отвори дверите на Твоя славен чертог, на Твоя раб, за да Ти пее с безчислените сонмове на светиите навеки. Алилуя! Ангеле, свети пазителю, даден от Господа, елай се помоли за Твоя раб, когато си съпровождал по всички пътища на живота. Пазил си и наставлявал и въззови с нас към всещедрия Спасител. Исусе, заличи списъка с греховете на Твоя раб. Исусе, изликувай душевните му язви. Исусе, да няма на земята горчиви спомени за Него. Исусе, помилуй огорчилите го и обидените от Него. Исусе, покрий неговите несъвършенства със светоносната риза на Твоето изкупление. Исусе, развесели го с Твоето милосърдие. Исусе, неизречени велики и чудни, яви му се сам. Исусе, съдия всемилостиви, сподоби Твоя раб с рая на сладостта. Избрани ходатаю и първосвещеннице, положи от душата си за грешния свят, дал ни власт да бъдем чеда Божие и да обитаваме в незалязващия ден на Твоето царство. Дай прошка и вечна радост на починалия, за когото с молбати зовем. Исусе, съдия всемилостиви, сподоби Своя раб с рая на сладостта. Боже, на щедростите и на всяка благодат, погледни от висотата на Твоето свято жилище към нас, грешните и недостойни Твои раби, молещи и просещи опрощение на дълговете на починалия Твой раб. Молим Те, вечна благосте, не влизай в съд със Своя раб като създание на Твоята премъдрост. Но господоби с милост, яви му Твоето благоутробие, всеблаги владико, и не го отхвърляй от лицето си. Човеколюбче Господи, спаси от вечна смърт душата му, за да не престане да славослови Твоята безконечна благост и да превъзнася името Ти вовеки. За Теб сърце вече, съзнай ни делата, намеренията и мислите на починалия Твой раб и всички извършени от Него добри и лоши неща са открити и явени пред Теб. Но какво са пред Тебе, свети, всички наши добрини, като капка в морето, така са пред Теб
и пред Твоята правда и святост всички наши добри дела, извършени в този живот. Безмерни обаче са съгрешенията ни. Велико и тежко е бремето на нашите грехове. Но неизказано велики и безпределни са заслугите на единородния Твой Син, нашия Господ Иисус Христос, когото по безмерната Твоя любов си дал на нас грешните, та всеки, който повярва в Него, да не загине, но да има живот вечен. Твърде грешни сме пред Тебе и недостойни за Твоята милост. Но Твоето човеколюбие ни прави достойни. Велики са нашите беззакония. Но неизтощимо е Твоето милосърдие. Безмерните заслуги на възлюбения Твой Син принесъл себе си в жертва за нашите грехове, побеждава всеки грях, всяко беззаконие. Затова с умиление и с дразновение Те молим, източниче на нашия живот. С дразновение в упованието Те молим да се усвоят на Твоя починал раб. Тези драгоценни за нас изкупителни и спасителни заслуги на единородния Твой Син, умоляваме Твоето милосърдие със сълзи на съкрушение. Покри греховете на Твоя починал раб с величието на тези най-скъпи заслуги на нашия Изкупител. Прости всичките му съгрешения и не го погубвай заради беззаконията му в огнената гена. Пощади, пощади, Владико, отишлия при Тебе Твой раб и го избави от вечните мъки. Избави го заради безмерните и неизказани душевни скърби и болка на единородния Твой Син, понесени от Него, преди да изпие горчивата чаша на Своите страдания. Пощади го и го спаси от вечната смърт, заради оскърбленията и раните на нашия Спасител, заради плесниците и заплюването. Помилуй заради безценната Негова кръв, пролята от пречистите му ребра. Молим Те, Отче, на щедростите и на всяко милосърдие. С пречистите и животворящи Негови рани, с Неговата свята кръв, изцели смъртоносните и греховните язви на починалия Твой раб. И така оздравен духовно, и да се сподоби в непристъпната Твоя светлина, светодавче Господи, да славослови и прославя Твоето пресвято име вовеки. Амин.